24 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. През нощта ще има променлива облачност, а утрешния ден ще започне с хладно време и 13 градуса минимална температура. През деня слънчевите периоди ще се редуват с облаци, ще има условия за превалявания от дъжд, ще духа слаб североизточен вятър, а максималната температура ще бъде 22 градуса. В четвъртък валежите ще спрат, ще бъде предимно слънчево, но северният вятър няма да позволи максимални стойности на температурата повече от 22 градуса. Петък ще бъде предимно облачно, отново с кратки превалявания, а максималните стойности на термометрите ще показват 23 градуса.